Хей, здравейте, приятели! Понеделник, 8 и 5 минути, точно. Нека видим дали в празничния ден или последния празничен ден от блока с 3 празнични дни ще успеем да се съберем достатъчно хора, за да има изобщо формат. Силно се надявам, че ще е така. Силно се надявам, че ще има достатъчно хора, за да направим поредния силен и стойностен епизод. Напитай Крис, както всички знаете, понеделник, точно в 8 часа, в момента в 8:05, тъй като имаше много голяма вероятност просто да направим формата от автомобила, защото пътувахме наобратно, връщахме се, Геннади казва здравей, привет Геннади, връщахме се от едно приключение и така бяхме изчислили времето, че все пак да сме 8 часа на линия, както съм обещал, въпреки че е празен ден и не знам дали ще успеем да се съберем за формата, но пък ако не успеем, това ще е един добър лайф. Надявам се, че ще имате достатъчно въпроси. Бек варианта беше да правим Питер Крис от автомобила. Беше супер забавно. Бях намерил стойка за телефон, такава, която се лепи на предното стъкло. Бяхме намерили вариант за четене на въпросите. Всичко в кризисна ситуация. Буквално влязох преди Георги Манчев. Привет, радвам се да те видя, Георги. Буквално влязох преди няколко минути, такъв запахтян на реда, стойката. Тук приготвяме за формата и сяда ми само 5 минути за закъснение, което си е постижение, поне за мен. Додето чакаме да се напълни стаята. Така Мирослав казва, здравей Крис, привет Мирослав, привет и за Васил, здравейте банда от Йордан, привет Дани, радвам се, че сме заедно и тази вечер. Стаята има едва 20 човека на фона на, по принцип, когато не е празничен ден, когато най-вероятно всички пътувате или се прибирате от там, където сте били. Има между 100 и 150 човека, които гледат наживо. Надявам се, че въпреки малко ще имате някакви въпроси, на които ще мога да отговоря и да направим някакъв смислен епизод. Както знаете, аз всеки понеделник отделям от личното си време, за да съм на ваше разположение, да служа на вас, да може да задавате въпросите, които имате в този формат, въпросите, които не намирате отговор, не намирате достатъчно компетентен човек по въпроса, за да го питате, да му се доверите, което е още по-важното и така нататък. Аз съм тук всеки понеделник, просто ме използвайте. Пък, докато се напълни стаята, ще ползвам. Добре. Лек фал с стойката. Тестваме една нова стойка. Успяхме да се провалим в теста. Ще ни трябва малко време да възстановим формата, но дано екипа пада от смях, дано да успеем бързо, така и другия път повече. Винаги, когато се експериментира с нещо, винаги има риск от падане. В момента телефона направи един лупинг. Добре, че е от здравите модели, доколкото може. Ползвам времето, докато се напълни стаята, докато почнете да задавате вашите въпроси за нещо, което ми направи супер голямо впечатление сега, докато пътувахме. Всеки знае досадните хора, които
ти си караш в лявата лента, просто изпреварваш колоната, която се движи от ясно по-бавно. Има винаги някакви хора, които се намират да ти присветкат, да напъват и така нататък. И си поставих за цел да наблюдавам кои са тези хора и какви коли карат. Това, което излезе накрая от статистиката е, че това са хората с възможно най-евтините автомобили, възможно най-зле изглеждащите автомобили, но пък те са супер нервни, супер напират, супер се опитват да се блъскат, да са нахални, да преминат, да стигнат по-далече, по-бързо и така нататък. И тук не случайно идва, то не знам поговорка ли, притча ли и така нататък, че колкото по-глупав е един човек, толкова е по-беден. И това си личеше как хората с скъпите автомобили, които по принцип нашата нагласа е, че те са хората, които премигват, светкат, опитват се да напират, да те избутат в другата лента и така нататък. Но това бяха хората, които учудващо просто изчакваха, виждаха ситуацията, че в дясната лента е пълно също, няма как да се престроиш и така нататък. Изчакваха и си продължаваха по пътя. Така че, общо взето, просто съм изненадан как някакви хора, които карат възможно най-големите бракми, така да го кажа, те са хората, които всъщност бяха нахалните, даваха газ, даваха зор, светкаха къси дълги и така нататък. Учудих се как някой не спря да ги... Дори не знам какво. Но замислете се, че всъщност това, което стана, ми беше супер интересно. Един човек с луксозен автомобил, доста висок клас, видя за какво става въпрос. Видя, че имаше няколко коли пред него и имаше един такъв човек, който беше със сравнително зле изглеждащ автомобил и натискаше супер много, светкаше и така нататък. Това, което се случи само след няколко километра, човека с луксозния автомобил, човека с автомобил, за който е дал супер много пари, човека, който не нахалстваше, се залепи точно зад този човек с тази привидна бракма. И това, което направи той, е, че почна да му светка, почна да му дава зор. Човека с бракмата се прибра в дясната лента, човека с скъпи автомобил мина отново зад него и продължи да му нахалства. Така че изводът, който може да си направи тази ситуация и съвета, който мога да дам на всички е: не се опитвайте да сте човека, който светка къси дълги, не се опитвайте да сте човека, който е назор и да притеснява другите, които няма къде да минат, защото в следващия момент може да сте вие човека, който го притесняват, човека, който няма къде да мине, човека, който се притеснява и се опитва да си намери място в пътя. Така че не бъдете хората, които бъдете толерантни към останалите, особено в дни, в които има така наречения over трафик или по-голям трафик, защото всички пътуват на някъде, хората се прибират, други пък отиват на друго място и така нататък. Така че не се опитвайте да сте човека, който премигва, човека, който дава зор, човека, който дава газ и така нататък, защото не се знае дали само с няколко километра няма да сте човека, който е отпред и му дават зор. Светка с мускъл си дълги и така нататък. Поздрави за Стефчо, до сега бяхме с него. Стефчо беше човек, който щеше да
да съпортне формата Питай Крис, така че едно голямо благодаря за Стефчо. А сега да видим дали има някакви въпроси, само да отделя няколко минутки за рефреш на страницата, да вляза от добрия стар лаптоп и да видим вашите въпроси, да видим има ли изобщо такива и да се опитам да отговоря. Така. Па, добре, имаме някакви поведения, надявам се, че и аз благодаря за хубавата компания, казва Стефчо. Винаги съм на разположение. Благодаря. Благодаря, Стефчо, за цялото изкарване. Благодаря за организацията. Супер, супер е ценно да имате хора около вас, които не само им пука за тях, ами им пука за хората, с които са. Много е ценно да имате хора, които са значително по-умни от вас, които се развиват, съответно развиват и вас. Това, което направихме, Стефчо беше организирал едно мини приключение за определен кръг от хора, които всеки от нас се развива и всеки един малко или много прави нещо в България. Това, което се случи е, че 3 дни бяхме на супер отдалечено място, далеч от всички, далеч от цивилизацията, супер готино място с супер готини хора и в тази атмосфера чувстваш как другите дигат нивото и ти няма как да оставаш на това ниво. Супер ценно е. А сега връщам към въпросите. Така. Радослав казва: здравей, отново Крис. Привет, Ради. Колата е 3.2 бензин. AXZ код на мотора. Passat B6. На свободна, като подам газ, един път вдига 4000 оборота, а другия път до край какво може да е. Това, което ти давам директно е да провериш целостта на смукателната система. Доста често 3.2 моторите имат проблем с гарнитурки, които са под смукателния колектор. Смукателния колектор на 3.2 е цял голям колектор. Доста често имат проблем оттам и това, което се получава е, че на моменти горивото е повече, на моменти въздухът е повече. Зависи от годината на пасата. Дебитомера го лови или не го лови. Така че силно препоръчвам проверка с детектор за течове. Спрей е това. Спрей, който ти помага да разбереш дали има течове. Нужно е да се обходи колектора и да се види дали имаме пробив в системата. Другото, което е възможно да се приложи към тази система, е да се надуе с подходящи инструменти на подходящи атмосфери и да се види дали има изпускане. Третото, по-точно второто нещо, което мога да си дам, е да чекнете в живи данни какво се случва с дроселовата клапа. Доста често също имаме проблеми с нея. Така че общо взето това са двете неща, които създават проблема, който наблюдаваш ти, проблема, който си констатирал и за който ми задаваш въпрос. Чекнете тези две неща, виж човек, който е достатъчно адекватен, знае какво прави и мисля, че доста сравнително бързо ще може да намерите проблема, съответно пък да го отстраните.
ако ви се наложи да демонтирате колектор, имай предвид, че този колектор се демонтира с демонтаж на маската. Не се опитвайте да демонтирате колектор на 3.2 в каквото и да е купе, без да демонтирате маската, тъй като има възможност. Добър вечер, Крис, на Вилия. Добър вечер, Вили. Радвам се, че се виждаме отново тук. Има възможност при дърпане на колектора за повреда на самата горивна система, на самите дистрибутори към инжекторите. Така че внимавайте да не повредите някой елемент от това, че ви е домързяло да разглобите. Отдолу гарнитурите се сменят супер лесно, така че с тези гарнитури ще ви трябват и опръстени на дюзите. Имайте го предвид и гледайте за всички крепежни елементи, защото доста често се забравят крепежни елементи и щетите са за доста сериозни суми след това, така че не напълвайте колектора. Той излиза с просто лекота. Така че, надявам се, че съм отговорил, Радя, на въпроса ти. Така, ползвам момента, Манджори престига, ползвам момента да кажа на всички, пак да напомня, че сме супер малко хора тази вечер, така че ако имате въпроси, директно ги задавайте, тъй като ако видим, че наистина няма въпроси, няма смисъл да сме тук, няма смисъл да си губим времето и най-вероятно ще прекратим формата, докато дойде другия понеделник, който не е почивен и съответно пък ще мога да си задаваме въпроси на воля. Така че продължавам към следващия въпрос, който е от Димо. Димо казва: привет, какво ви е мнението за изолирането на вихровите клапи на 2.7 TDI? 2.7 TDI и 3 TDI носят едни и същи вихрови клапи, като вихровите клапи се разделят на два вида. Единият вид е вихрови клапи, които са при пластмасовия колектор. Втория вариант е вихрови клапи, които са при алуминиевия колектор. Алуминиевия колектор се наблюдава след фейслифта, но там отпада и въпросния агрегат. Така че по-скоро ще се съсредоточим върху пластмасовия колектор. Какво ми е мнението? Мнението го споменах в един от предните епизоди на Питай Крис. Това, което супер много хора изключват, е, че добре, ще почна от начало и може би някой, ако е гледал епизодите от Питай Крис, няма съм досаден. Ще дам пример с Audi A4, B6 и B7. Когато излезе B6, беше супер атрактивна, супер иновативен модел и така нататък. След това Audi изкараха B7, което беше чисто нов модел, само че променена B6-ца, доста от нещата бяха същите, вътре имахме промени, като отвориш коша, беше почти същия, имаше някакви промени по двигателите и по кутиите. Това, което да си го кажем, като един фейслифт на B6-цата, само че се води B7. Това, което почна да ни прави впечатление, винаги когато се отвори капака, знаете, под чистачките седи акумулатора. Над акумулатора има една предпазна кора. Това, което се забелязваше при B7, е, че тази кора отсъства оригинално. Има я заготовката, всичко е като B6, само че кората отсъства.
И това е записано, това е записано дори по вин номер, може да си я поръчаш допълнително. Защо? Защо се връщам толкова далече? Защото ми е супер, супер интересно как някои хора се опитват да са по-умни, да са по-хитри от завода. И тук си правиме, простата сметка, как от B7 са произведени милиарди бройки от автомобилите, и Audi са решили в сравнение с B6 да спестат от някаква кора, от която най-вероятно са спестили може би не милиони, а кубрилиони хиляди евро. И от такъв дребен елемент те са казали, еми тази кора може с нея, може и без нея. В реална сметка, ако някой иска, може да си я купи. Тя е достъпна за купуване, а пък е и една и съща с предния модел, който е B6. Ние ще спестим от нея. И тук ми е супер интересно как някакви хора си мислят, че Audi са спестили от една проста кора, и ако нещо не трябва да е в автомобила и може без него, просто най-вероятно те ще предпочитат да не си харчат парите за него, да не го влагат изобщо в моделите и така нататък. След като са преценили, че те не могат да го спестат, не знам как преценявате, че вие можете да го спестите, как преценявате, че може да премахвате елементи от автомобила и така нататък. Често задавам въпроса на клиенти, които идваха, те почти нямаме вече клиенти с този мотор, с тези вихрови клапи, но преди беше доста чест феномен. Това, което правихме, бяхме сключили договор с фирмата, която ги произвежда за Audi в Германия. Пращахме самата вихрова клапа, те я рециклираха, бяхме изградили един механизъм по рециклиране на тези клапи, оригинално с гаранция, абсолютно, абсолютно достъпно. Това нещо работеше около 2 години и половина, 3. Това нещо го правихме постоянно. Системата, която бяхме изградили, беше: пращаме, сваляме, демонтираме клапата, пращаме я с DHL. По принцип, ако хванахме определен час, тя след обед беше в Германия, тъй като DHL имат полет от България след обед за Германия. Това, което се случва, клапата се доставя в Германия след обед. Хората, ако имат готова, пращат, ако не, правят нашата клапа, съответно затварят, дават гаранция и ни я връщат обратно на следващия ден. Бяхме направили един цикъл, който работеше супер добре, спестяваха се много пари, давахме гаранция и все пак не премахвахме тези елементи, защото много често задавах въпроса на хора, които идваха при нас и казваха: какво мислиш за премахването на вихровите клапи, Крис? И съдят и ме гледат умно, като са преминали преди това през всичките тези шано агенти, сервизи, които казват: ние даже сме си направили пакети, премахваме ви вихровите клапи, DPF-а и EGR-а. Това са нещата, които премахваме, а пък когато ви се повреди дросел клапата на този мотор, задължително ще изключиме и нея. 4 компонента, които съответно влизат в пакетна цена, влизат в така наречения бонус пакет на премахването на услугите, и плюс това дори ви пращат и на второ място, втори сервиз, който пък физически ви отстранява самия DP филтър. Общо взето въпросът, който задавах,
към този момент беше, то по-скоро беше цяла история. Да си представим, че имаме всички компоненти, които са DPF-а, които са вихровите клапи, съответно дросела, Едгера и така нататък. Карате си вашия автомобил, който е с всичките тези неща и изведнъж светва чека. Добрия стар чек. Отивате в някакъв сервис, там ви казват, че грешката е за някои от вихровите клапи. Това, което казвате, сега ще видя какъв е варианта за тези вихрови клапи, почвате да търсите, виждате, че някакви хора ги махат и така нататък. Да си представим обаче, че предприемате вариант с махането на тези клапи. Изключват ги софтуерно, но пък да предположим, че не може да са там и физически, след като са изключени софтуерно. Тоест, махаме от автомобила, демонтираме двете клапи и просто ги хвърляме в багажника. Или, за по-лесно, правиме едно купче в гаража, в което трупаме частите, които не ни трябват. Тоест, вихровите клапи към този момент. Това, което се получава, е, че имаме от едната страна глави, от другата страна празно пространство, което са лежали вихровите клапи, и след това имаме колектор. Оставаме си просто там колектора, пускаме го и продължаваме да си караме. Караме и светва отново чека. Този път чека е светнал заради Егер. Сещате се какво е станало с вихровите клапи и това, което правите, е да премахнете и Егера софтуерно. Взимаме Егера от автомобила, демонтираме го и го хвърляме на купчината с вихровите клапи. Остава проста дупка между главата, изпускателната система, блока и всичко, което храни Егера. Хвърляте го там на купчинката и общо взето и него го няма. Карате си и изведнъж изгрява лампа, която ви предупреждава, че вашия ДПФ е задръстен. Сещате се какво сте направили с другите компоненти и това, което се получава, е, че отивате отново да изключат така дразнещия ДПФ и го премахвате физически. Хвърляте го на купчината. След като го хвърлите на купчината, между турбината и останалата изпускателна система остава една огромна дупка. Продължавате да си карате, отново светва чека. Отивате, четете грешката, виждате, че тя е за дроселова клапа. Проверявате колко струва дроселата клапа, прекалено много е, ще я изключваме и нея. Отивате, изключвате дроселата клапа, взимате дроселата клапа и я хвърляте на купа. В крайна сметка теглите чертата отдолу и се оказва, че вие нямате автомобил, защото сте премахнали половината му компоненти. Компоненти, които, ако не е трябвало да са там, най-вероятно нямало е да са там. И много ми е смешно, когато някой каже, ама аз имах проблем с DPF филтъра. Не, пич, ти нямаш проблем с DPF филтъра, ти имаш проблем с периферия на мотора, която не е изправна и оттам се задръства DPF филтъра. Това с градското каране и задръстването на филтъра си го избидите от главата. Това не са автомобилите от едно време. Това не са автомобилите, които се произвеждат от японски, от китайския пазар. Автомобилите, които им трябва каране, за да могат да си изчистват филтрите. По принцип, ако всичко по периферията е здраво, имаме клиенти, които
почти надхвърлят 1 милион километра на такива коли. Просто не са имали проблем с DPF филтрите, така че общо заето сами си направете сметката. Така че повечето автомобили, които се лансират в България, всъщност гонят тези километри, така че просто когато светне тази контролна лампа за DPF-а, вижте какво се случва с периферията на мотора, това са юзи, егери, съответно дросели, смукателна система и така нататък. Има някъде повреда и това, че елиминирате, не значи, че оправяте. А въпросната повреда, ако ви струват вихровите клапи, че са ви супер скъпи, има достатъчно решения в чужбина в момента. Това е нещо, което е технология вече на повече от 15 години в най-старите си модели, така че даже може би и на повече. Има толкова много решения, че дори сами ще се насмеете над решението да премахнете нещо, защото най-вероятно софтуерното премахване в момента струва повече пари, отколкото да си рециклирате клапите и то да ги пратите в чужбина, да ви ги рециклират. В момента, преди може би 2 години, да не са 2 години, но година и малко, имаше вариант за 100 евро в Полша. Праща си вихровите клапи, рециклират и всичко за 100 евро и ти ги връщат обратно плюс куриера, което беше... тук искаха 600 лева за премахване на вихровите клапи, в момента не знам колко искат, но излизаше по-евтино да си направиш вихровите клапи, отколкото ги премахнеш. И беше супер абсурдно, дори в някакви групи на Audi се обсъждаше тук във Facebook. Така че потърси варианти, Димо, това мога да ти дам като съвет и не се доверявай на хората, които не мислят за теб, а мислят за това ти вземат парите. Така. Стефан. Здравей, Крис. Интересно ми е защо на оригиналната капачка за маслото на мотора на Audi A6C6 е гравирано логото на Castrol и пише така. Добре. Така, т.е. препоръчително масло, което в случая не е оригиналност на Volkswagen, а производителя го препоръчва. Стефчо, това, което мога да ти дам директно като ноу-хау е, виж, отвори си жабката, извади сервизната книжка от нея и виж какво пише на последните страници за този символ, който е гравиран там. Мога да ти преразкажа на 2 на 3 защо е гравиран. Вярвам, че ще е интересно за доста хора, които се бъркат, доста хора, които мислят, че сервизните им книжки са за украса в жабката, за нещо, което да им тежи. Четете ги тези сервизни книжки, вътре има сервизни интервали, има препоръки от производителя, зависи коя година ви е книжката, колкото повече книжката се доближава до дигиталния вариант, толкова по-малко информация има в нея. Ако книжката е губена и е правен дубликат, също има много малко информация, тогава в тези варианти просто се огледайте кой около вас има подобен модел, вижте неговата книжка. Това заради което... Добре, нека почнем от малко по-далеч. Ще вземе моторите, примерно 1.9 помпа дюза, които може да ги срещнем както в Volkswagen, така може да ги срещнем в Audi, така може да ги срещнем и в Seat. Какво обаче забелязваме на капачката, когато са в Audi и Volkswagen, какво забелязваме на капачката, когато са в Seat?
едни и същи мотори, едни и същи параметри, едни и същи кодове, доста често, но с различна щампа на капачките. Защо това е така? Е описано в техните сервизни книжки. А именно, че най-доброто масло, което може да се използва за вашия автомобил и което ще ви сипат най-вероятно в авторизиран сервиз, авторизирана работилница някъде по света, е оригиналното масло. Когато обаче сте на път и имате случаи, в който ви светва лампата и ви казва, че трябва да долеете някакво количество масло, това, което взимат Volkswagen в предвид, е, че когато автомобила е някъде в Германия, Австрия, Швейцария, на всяка бензиностанция маслото, което се доближава най-ново до оригиналното като заместител, е Castrol. Съответно, когато вие си отворите капака, първото нещо, което виждате, тъй като няма откъде да вземете оригинално масло, е щампата на Castrol. Маркетингов трик, който използват за реклама, съответно доближават стандарта на Castrol до оригиналното масло. Отсъстват някои добавки, но пък е добра алтернатива, за да може да продължите вашето пътуване. Това, което се случва обаче, когато отвориме капака на Seat, виждаме, че там пише Castrol, т.е. Repsol. Защо пише Repsol? Защото се предполага, че автомобилът ще се ползва предимно в Испания, а пък в Испания на всяка бензиностанция е достъпен Repsol. Така че, общо взето, това е единствената причина, заради която са гравирани тези марки на капачките за масло. Хубаво е, ако сте сервиз, да знаете това нещо. Хубаво е, ако има клиенти, които ви питат, да не им отговаряте дежурното еми, Volkswagen ви препоръчва Castrol или пък на същия мотор ви препоръчва Repsol, защото е по-нисък клас. Чувал съм какви ли не глупости. Сеата ви е по-евтин от Volkswagen и затова може да си го карате същия мотор с Repsol. Моля ви, не се излагайте. Надявам се, че съм бил достатъчно така разтегнат и съм обяснил достатъчно добре защо са гравирани. Стефчо, ако имаш някакви въпроси, просто ги задай отдолу. Така, Васил, привет, Васко. Така, Crazy Max. Crazy Max, Крис, може ли да се прави апдейт на скоростната кутия на Audi A8 4.2 TDI 2011 година? Това, което може да се прави, е да се завърже към оригиналния диагностичен тестер, който има онлайн връзка, и ако към съответното шаси има предназначени апдейти, тестера ще го оцее. Без да се закачи, всичко друго е просто слагане на някакви софтуери. Приятели, тук ползвам момента да кажа, че може да има по-нова версия за конкретния номер на модул, на какъвто и да е модул, не е само за скоростни кутии. Може да има по-нова версия, което не значи, че е най-подходяща за конкретната рама. Това, което правят много хора, виждат, че има по-нова версия, апдейтват до по-новата версия и се започва с проблеми. Това, което трябва да се има в предвид, и това, което прави оригиналния сървър, т.е. онлайн връзката, е, че вижда какви компоненти са събрани в това шаси, вижда с кои версии на софтуера са и преценява дали най-новата версия е подходяща за работа с всички останали версии на модулите и с всички останали номера, които са събрани в това шаси, и съответно препоръчва да се апдейтне или да не се апдейтва. Доста често това, което се получава за решаване на даден проблем, е, че се връща до по-стара версия. На това се изчислява само онлайн. Няма как да се изчисли
от човек, няма как да се числи от сервиз. Така че не си правете експерименти с китайските програми, диагностики, които се купуват масово, се убиват модули, а масово идват автомобили, които някъде са им апдейтнали софтуера и съответно автомобил останал там. Така че не се опитвайте да правите някакви такива неща. Така, Васил, Крис, аз искам да попитам за Audi A3, код на мотора БКД. Проблема ми е спукване на главите, откъде да се закупят и дали след закупуване няма да е същия модел като на тази спуканата. Това, което мога ти препоръчам, е директно да чекнеш нова глава. Не са толкова скъпи вече за този модел главите, така че просто си вземи нова глава, човек. Има AMT глава, мисля, че беше. Има под 1000 лева в момента. Гледахме с един колега от семинарите, от въркшопите, които организираме. Така че просто не се вкарвай във филми, не взимай втора употреба. Така, Наси. Здравей, Крис. Благодаря ви, че ви има и правите това, което правите. Моля. Някои въпроса. Само ВАК коли ли обслужвате? Категорично, само ВАК автомобили. Не само обслужваме, но и ремонтираме. Така, а правите ли Mercedes GLS? За съжаление, нямам никаква идея от Mercedes към конкретния момент. 2. Audi A4, B7, двойка TDI 140 кония, BLB. При работа на празни обороти има леки разтрисания. Така, доста често срещам проблем. Не знам, тези мотори станаха на супер много години. Не знам, още хората не могат да ги правят. Така, иначе всичко работи перфектно. Дюзите са в добри граници. Никога не са сменени опръстените. Не е тампон на двигателя, когато се изключи от скорост преди светофар и се натисне спирачката, започва едно леко разтрисване за секунда-две. Като се пусне спирачката, изчезва. Тук директно мога да ти дам ноу-хау. Вижте, мерете налягане на горивната помпа. Това, което се получава, тя е тандем помпа, която отговаря за сервото, отговаря и за захранването на гориво. Доста често се случва една колаборация между двете и съответно започва смес на масло и нафта. Вижте първо това, другото нещо, което мога да си дам директно, ама директно, най-вероятно автомобилът ти вече е на супер много километри. Тези опръстени се обслужват на всеки 80 000 км. Това е консуматив. Задължително обслужването с оригинални комплекти, задължително някой, който знае какво прави. Дочитам въпроса, помежду другото, маховика не е в перфектно състояние. По-тромаво се изтегля при потегляне и високо отделя. Най-вероятно е с ръчна кутия, съответно първо си оправете проблемите, идващи от мотора, и след това се оглеждайте в проблеми с седнител, проблеми с кутия. Доста често хората правят наобратно и доста често клиенти се оплакват, че имат проблеми с съединители, с кутии, особено с автоматичните кутии. Това, което се получава обаче в действителност е, че имат проблеми с моторите. Приятели, мотора е нещо, което задвижва, т.е. предава въртящия момент към кутията и тя го усвоява и го предава на колелата. Не се опитвайте да търсите
проблеми. Ако имате проблеми с мотора, не се опитвайте да търсите проблеми в кутията. Така, продължаваме надолу. Така, Наси пита 3. Какво мислиш за почистването на битумер, без да има никакъв проблем с него? Просто така, грижа за колата. Просто така може да си отделиш първо парите за битумера и след това да правиш всякакви експерименти с него и ако работи, парите си ги спестил. Ако не работи, парите си ги изхарчил заради добрата грижа за автомобила. По-добра грижа за автомобила, аз разбирам това, което ти влиза в задълженията на собственик. Добра поддръжка и съответно да се доверяш на хора, които могат да свършват адекватно работата по твоя автомобил. Оттам нататък нямаш задължение към чистене на битумера. Така, Димо казва, благодаря много и аз съм на мнение, че нищо не трябва да се маха от колата. Ставаше въпрос за вихровите клапи, припомням за всички други. Хората дават милиарди, докато стигнат да ги пускат на пазара тези автомобили. Това е брутално, брутално така. Но в сервиза се опитват да ме убедят. Това, което мога да си дам директно като съвет, Димо, е смени сервиза. Щом някой се опитва да те убеди в нещо, което е в твой ущърб, най-вероятно, представи си, че ти дал си за твой автомобил, примерно, да кажем, за лесна сметка 10 000 лева. Отиваш в дадения сервиз и казваш, момчета, ето ви тези 10 000 лева. Искам да се погрижите добре за тях и да ми ги върнете. И това е все едно, препоръчването на премахване на дадени компоненти е все едно някой взима от тези 10 000 лева, слага си ги в неговата каса, в неговия джоб и ти дава след това 9500 лева и ти казва, ето, заповядай, ти ми даде да ти паза тези 10 000 лева, аз ти връщам 9500 лева. И все едно ти правиш ето това. Благодаря, 9500 лева, прибирам си ги обратно и всеки път, когато отиваш в този сервиз, ти даваш тези 10 000, 9500 лева и те всеки път ги връщат с нещо по-малко. Винаги, винаги, винаги разглеждайте вашия автомобил не като автомобил, ами като сума, която сте инвестирали за него. Гледайте, когато го доверявате в нечии ръце, тези ръце дали се грижат тази сума отново да се върне цяла при вас. В момента, в който някой се опитва да взима от баницата, най-вероятно това не е вашия човек. Предполагам, че никой не обича да крадат от него пари, никой не обича да го правят на болък, да го лъжат и така нататък. И това да бъде прикрито под някаква история, която уж ще му помогне. Така че това е съвета, който мога да дам. Така. Валчо. Здравей, Крис. Съществува ли при двойка TDI 4 буквените кодове след 2011 година проблем с трушките в горивната помпа, познати при тройка TDI? Тези проблеми не са познати само при тройка TDI, но са познати при двойка TDI, при 1.6 са познати и така нататък. Да, проблема съществува и при 4 буквените кодове. Общо взето, кодовете са известни на хората, които се занимават с поддръжката на тези автомобили. Лично ние имаме цял списък, който помежду другото коментирахме на един от въркшопите. Така че
общо взето няма нищо, което... Ако те първо искаш да си купиш такъв автомобил, горещо ти препоръчвам да видиш кой просто е запознат и да закараш автомобила на преглед преди покупка в конкретния сервис. Това е най-добрият съвет, който мога да си дам, защото повечето пъти сервизите знаят кои са проблемните мотори, знаят кои са проблемните агрегати и така нататък, така че не се опитвай сам да се бориш срещу океана, срещу морето, защото няма как да се получи. Така, ако ти знаеш 10 кода на проблемни мотори, ние с екипа знаем 100, което е 10 пъти повече. Така че, общо взето, търси хората, които знаят повече от тебе, търси хората, които наистина могат буквално да видят тези подводни камъни при прегледа на конкретния автомобил, който искаш да закупиш. Така. Така, Наси казва, тук само да напомня, ако имате някакви бързи въпроси, задавайте ги, защото както гледам, има два въпроса и най-вероятно ще направим този формат част, тъй като сме точно на половината на хората, които събираме по принцип в стаята. Така че, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря. Така, Наси казва 236 км преди само сменях помпата, че на така 1900-2000 оборота понякога три дърпваше. С новата изчезна. Много зависи дали си сложил оригинална помпа, оперативна помпа, дали си ти сменили гарнитурата отдолу, защото доста често виждахме проблеми, които са свързани с това, че някой сменя или обслужва помпа, съответно я връща с старата гарнитура с силикон. Доста често силикона затваря каналите, по които трябва да върват течностите, т.е. да захранват или пък да оттича самата помпа и се получават проблеми като тези, които описваш, така че по-скоро виж какво са направили, виж помпата дали е оригинална, алтернативна. Така. Иначе е 6 скорости ръчка. Първо виж проблема с мотора, след това се оглеждай към кутията, маховика, съединителя и така нататък. Така. Красимир, здрасти, имам един въпрос относно маслото за скоростите. Добре. Когато е зададена спецификация, например 75W за зададен автомобил, може ли това 75 да го ползваме и за други модели, които които изискват например 75W от 90, защото доста различни мнения съм чувал, че когато само W може да се слага на модели, които изискват 75-90. Благодаря. Продължавайте в същия дух. Така, да го кажем с прост пример. Представи си, че отиваш на гости и имаме две врати на етажа. На едната пише 75W, на звънеца, на другата пише 75W90. Ти имаш избора къде да влезнеш. Въпросът е, че само на едното място ще откриеш хората, които са те поканили на гости. Така че сам си направи извода. Звъни на звънеца, който е даден по спецификация, т.е. звънеца, на който ще отговорят хората, които са те поканили. Един път ще те поканят хора 75W,
другия път ще те поканят 75W90. Така че надявам се, че с този прост пример си разбрал какво трябва да правиш спрямо маслата. Така. Така, Геннади пита, какво мислиш за електрическите автомобили, това ли е бъдещето и какво ще стане с любимия дизел? Така. Това нещо го обсъждахме в един от предните епизоди. Какво мислиш за електрическите автомобили? Изкарали сме за сега нужните обучения. Просто в България не са достатъчно разпространени. Какво мисля? Да, това е бъдещето. Това са технологиите, които ще заменят конвенциалните горива. Най-вероятно ще има и още разработки. Супер приятни са за каране, стават все по-иновативни, все по-масови, с все по-дълъг пробег на шофиране и какво ли не. Приятни са. Аз лично ползвахме доста от тях на едно от обученията, едно от последните обучения, така че това, което правихме, придвижахме се от място, на което спяхме, до конкретното място, на което се провеждаше обучението. Това беше период 4 дни, обикаляхме до различни градове, супер приятно. Това, което ни дадоха тогава от Volkswagen, беше една чантичка, с която даже снимките могат да се видят някъде на личния ми профил. Една чантичка, която седеше в багажника, прибирахме се вкъщи, отваряхме си прозореца и от една страна включвахме в контакта, в електрическата мрежа, от другата страна включвахме в автомобила. Това нещо си го пускахме просто през прозореца. Така че супер удобно е, супер икономично е. Ние там не сме дали 1 лев за гориво, просто си зареждахме автомобила в контакта, както си зареждахме и телефоните. Супер удобно е. Какво ще стане с любимия дизел? Ами най-вероятно България, както всичко останало, ще се използва поне още 10, между 10 и 20 години. Така че не се притесняйте. Може да се притесняйте само ако пътувате с тези автомобили в Европа. Последния път сега, като бяхме в Германия, това, което са направили немците, има едни стикери, които са зелен стикер, с него можеш да влизаш в големите градове, жълт стикер, който ти дава право да влезеш в града, но не можеш да спираш в центъра, и червен стикер, който изобщо не ти дава право да влизаш в града. Общо взето най-вероятно така ще стане навсякъде. Дизелите влизат в последните два стикера, а има един син стикер, които са колите с природно гориво, мисля, че така беше. За него не съм много сигурен, но общо взето най-вероятно така ще стане и с дизеловите автомобили няма да може да мързате от балканските държави. Така че общо взето вие си преценете как да инвестирате. Това нещо може да се види на индексовия пазар за индекс. Там е обявен доколко време евентуално акциите на дизела и на самата технология ще върват нагоре и кога ще има пад. Това са само прогнози, но може да се ориентирате, ако ще си закупувате автомобил, с който планувате да ходите на преходи в държави като Австрия, Германия, Швейцария, Италия, Франция,
така нататък. Така, надявам се, че съм отговорил за добрия стар дизел. Така. Така. Милен пита, на двойката еди, кога е отстранен проблема с 6 грама на маслената помпа? Мерси и успех. Този проблем е отстранен, когато вариантите на двойката еди минават в 4 буквените мотори. Тоест, след това го няма. Тоест, когато системата на впръскване от помпа дюза минава в common rail. Така. Йордан, Крис, добър вечер. Аха, чай, че пропуснахме Христо. Така, Христо, Крис, какво ще кажеш за Лупо 1 и 2 TDI автомат? Питам най-вече за автомата, защото чета, че имат много проблеми в тях. Христо, точно такова Лупо карам. Истината е, че нямам проблем с автомата, но просто трябва да намериш някой, който знае какво прави с него, знае как се поддържа и така нататък. Скоро ще си продавам моето, така че може да дебнеш в мобилето. Карам го четвърта година и може би съм направил около 80 000 км с него, така че нямам проблем с автомата. И кутията там не е автомат, кутията е ръчна кутия, която е роботизирана. Така че няма проблем. Така. Йордан Крис, добър вечер. Какво мислиш за допълнителното слагане на ветробрани на шофьорската и пасажерската врата? Добра екстра ли? Това не знам дали е екстра. Най-вероятно не е. Така. Здравко. Здравей, Крис. Колко струва при вас подмяната на верижно задвижване на A6-4F27 TDI котна мотора BPP, ръчна кутия се пише и за какъв интервал от време се прави? Благодаря. Здравко, този отговор може да намериш от колегата приемчик, който може да намериш в работно време, което е от 10 до 6 в делничен ден с приложен ВИН номер на автомобила, съответно да получиш оферта по конкретния него и да бъде отговорено на твоя въпрос. Така, Геннадий, благодаря за отговора. Благодаря за въпроса, Геннадий. Надявам се, че съм ти дал достатъчно конкретен отговор. Така, Явор. Здрасти, Крис. На студен мотор ми тракат за секунда 2 вериги. Тройка TDI. Тройка TFCI 290 коня. Но не мога да веднага да реагирам, да дойда да ги смениме. Дали ще изкарат някой друг месец още 8-10 хиляди км примерно. Сменям с хубаво масло на всеки 9-10 хиляди км. Във въпроса ти не мога да разбера как си установил, че две вериги тропат, не мога да да разбера какво е според теб хубаво масло, според теб може да е едно масло хубаво, според мен може да не е. Дали може да изкараш 8-10 хиляди км, това дори и дори директора на Volkswagen не може да ти го даде като отговор, дори и най-големите инженери, тъй като никой не е в твоя мотор, никой не знае какво се случва вътре, никой не знае как е експлоатиран, никой не е гледал от първи километър до сега, така че рисковете са си изцяло за теб. Тоест, с всяко завъртане на ключа ти поемаш този риск да се случи нещо с верижното задвижване, да се щупи този мотор. Оттам нататък
ти си поемаш рисковете. Ако искаш, можеш да ползваш 8000 км, ако искаш, можеш да ползваш 10 000, ако искаш, можеш да направиш още 10 смени. Това е твой риск. Ако искаш, можеш да заключи в гараж за следващите, за следващия период, в който ще имаш възможност да я направиш. Това е твой проблем. Никой не може да ти каже, никой не може да те успокои, никой не може да ти даде отговор на този въпрос. Мисля, че ти ми зададе въпроса за веригите, защо в предния епизод, защо при нас отнема време смяната на веригите и така нататък. Специално за теб и хора като теб направих един лайв. В момента сглабяме един мотор, може да го видиш на страницата на Das Auto. Сглабяме един мотор, може да видиш каква е разликата между нас и другите места, защо при нас се бават нещата, защо се изпипва всеки детайл, защо се оценяват годните части, които могат да се ползват при ремонта, защо всяко нещо се измива, защо изобщо тези неща отнемат време и защо този мотор е бил в 8 други сервиза преди това и ние сме деветия сервиз, който наистина му обръща внимание. Така че просто чекни лайфа, ще ти е полезен. И с това изчерпваме въпросите за днес. Радвам се, че въпреки че доста хора днес се прибират, бяхме напълно наполовина този път. Страхувах се, че няма да съберем достатъчно хора, за да направим добър формат, съответно да дадем супер нова стойност, но се радвам, че и този път се събрахме, радвам се, че и този път направихме стойностен формат, който ще даде много отговори на хора, които имат въпроси и търсят техните отговори, на обикновените потребители, на хора, които са ежедневно в работата. Това, което мога да ви кажа е чекнете нашия YouTube канал и все още, ако не сте се абонирали, чекнете едно subscribe или абониране, за да можете да гледате тези епизоди. Още полезна информация, която качваме, техническа информация, там задълбаваме малко повече. Съответно, имаме доста материал. В момента правим с екипа ново напълване на канала, така че чекнете, за да не пропускате информация. Само да видя Явор това, което е написал. Погрешно си ме разбрал за предния път. За мен не е нормално смяна на вериги за 3-4 дена. Иска да чуя истината. Така. Добре. Благодаря и радвам се, че дори и за теб не е нормално смяната на вериги за 3-4 дни. Това, което мога да кажа още по въпроса е, че ако един ангренаж му се обръща достатъчно време, т.е. ангренажен ремък на средно сложен мотор, той може да отнеме 3-4 дни с миенето и с правенето на всичко. Така че просто казвам, сравнявайте това, което ви говорят на повечето места. Далеч съм от смисълта да викам някой в нашия сервиз, да му казвам, ние сме най-добрите. Ние не сме най-добрите, просто се опитваме да си свършим работата, както трябва да оправдаваме доверието на клиентите, които ни гласуват и така нататък. Така че чеквайте различни мнения, виждайте от различни места това, което ви казват, съберете го в вашата гледна точка и си направете така наречения финално заключение. Чекнете YouTube канала, радвам се, че тази вечер бяхме заедно в YouTube, търсачката Das Auto Service, едно subscribe, за да може да ви излизат всички
нови известия, правиме супер силни неща. От утре пък ще може да намерите и новото събитие, да си букнете место в него. Ще си говорим за как да изкарваме пари от климатични системи. 99,97% от хората, работещи в автомобилния бранш, занимаващи се с климатични системи, не могат да изкарват пари от тях. Ще говорим на workshop-а как да се научим да изкарваме, как да сме едната по-различна услуга и как това да е една система, която да носи приход на сервиза до във всеки един сезон, без значение дали навънка е лято или е зима. Това нещо ще се случи на 13 април. Така че от утре ще са в официална продажба, ще може да букнете своето място. Чеквайте просто какво се случва на нашата страница. Благодаря за вниманието, приятели. Пожелавам приятна, усмихната и много, много, много заредена понеделник вечер. Хубава 4-дневна седмица от мен.